Катманджи, къде си губиш? Али Раза, бях на покупки. Така ли? Знаеш ли кого срещнах, Али Раза? Кого? Не знам дали са тук. Срещнах баба Евинджи. Ей, Каза ми, че скоро ще погребват дядо Кендур. много съжаля. Тати, трябва да се оженя скоро. О! Това да е се добро. Те вече на остата. Бързю иска да ме вземе. Татко, Изключи. Що?